Така, пускам те. Така, значи, започнем с малко рекап от това, където си говорихме миналата неделя. Значи, миналата неделя се намирахме тук в този рейндж. Под кънфърма на седмичната свещ и очаквахме манипулация и дистрибуция. Виждаме, това се изигра доста добре. Биткоина sell-off на чак до 92. Също така очаквахме и да даде самата манипулация с Strong Bear диверсия, което точно така и стана. До тук добре. Единствено това, което очаквахме, беше седмичната свещ да затвори под кънфърма. Това е много важно за момента. Защото ако беше затворил миналата седмична свещ отдолу, тази щеше да е втората, която отваря и затваря под седмичния кънфърм. Това може да се интерпретира от буловете като последен хоп, шанс. Това да си го вземат това ниво 104 обратно. Така че тази цялата седмица също те ще имат шанса биткоина да го върнат до 104 000 и да си го вземат това ниво обратно според мен. Дали ще го вземат или не, не знам, но тук ще има страшна съпротива около 104 400. Ако отидем тази седмица до там. Да видим дали има някакви надежди за обръщане. Аз така как го виждам биткоина, мисля, че моментум е поотслабнал. Имаме диверсия на 4 часа. И нивото, което аз гледам е 92 200 до 90 000. Мисля, че ще има някакъв хубав баунс. Който ще даде някакъв, поне ще е bearish ретест, не казвам, че ще правим all time high, но ще мисля, че ще има някакво поне релив рали. Ако това стане, алтовете ще са доста по-апетитни или поне Ethereum, Solana и тези, които после под прожекторите, така да ги наречем. Тук биткоина говорим за баунс 10%, това значи, че Ethereum мога да пъпне поне 20-25%, така че тук това ниво, ако видим хубава реакция, съответно ще трябва да търсим и лонг на Ethereum. Сега на по-локално ниво, това, което виждам от към тази седмица да се случи, да задържиме 92-90 и идеално ще поне за днеска Етериума да го задържи това ниво и да не си вземе дъното от предишния ден. Това ще бележи S&T диверсии и ще е доста силен сигнал за обръщане на тренда в полза на Етериума. Общо взето аз това чакам да се случи тази седмица. Може ли да покажем къде би ни била инвалидацията
на биткоина, щом имаме инвалидацията на етериума? На биткоина ще е малко трики, инвалидацията зависи за какъв леверидж говориме, но под 90 000, да кажем 89 500, би била разумна инвалидация. Нали, искам да кажа, че нямаме изчупена структура, за момента няма нищо булиш. Имаме само едно ниво, вече в това ниво искаме да видим хубава реакция и чупене дори на малък таймфрейм на 15 минути. Нещо подобно. В тази зона искам да видя. Да, аз това, което наблюдавам е също така, че е възможно в момента цената да заренджи и може би около 19-20, защото на 19 имаме FOMC Minutes митинг. А, Предишния път, припомням какво стана от октомврийското заседание, Фед отрязаха още 25 пипса, вдигнаха веждите, казаха оставяме датата депендната и приключиха. Нищо като цяло, Да, нали, може и да се опитва цената да се прави синне за техната среща в сряда. Да, по принцип на такива срещи пазара тръгва в противоположната посока. Ако пъмпим до тогава, след самия евент ще дъмпи обратното, предполагам. По-скоро то винаги sell the news. Buy the rumor, sell the news. Но отделно, че има и някакви слухове, нали, се носят за някакво коледно рали. Което честно така не ми е много болиш, че се носят такива слухове, но ще видим. да, по принцип най-странното е, че нали, от 1 октомври до 12 ноември и САЩ бяха в шатдаун. И Фед буквално работи на тъмно, без ключови информационни и трудови данни. Затова следващите публикувани отчети, които ще са на 20 ноември, а, лично аз мисля, че точно това ще донесе голямата волатилност, а не FOMC минеца на 19 и, и общо взето мисля, че тогава ще е реално голямото движение. До тогава може да ги прева и лонгарите и шортовите. Като цяло на 4 часа сме си бериш, на по-низки детайл фреймове има възход нагоре, както Харабоджи показа. Седмичната структура е в оверлап. Нали, по принцип този модел, който Харабоджи го показва е сравнително рискован. Хващаме дана все пак. Или в смисъл SBD моделът, който е изключително рискован, дори и за върховете. А, Предимно сега, ако търгуваме лично за нас, ще рискуваме 1% максимум за лонговете и шортовете ще са по-лесни. Предполагам, че можем да отпуснем малко до 2-3%, ако е по-тесна инвалидацията за шортовете. Да, в И смисъл на шорта, който го правихме от върха, мислех на около 89 000 да взема някакъв профит. И нали, този таргет ми беше така
още от нивото 120 хиляди им беше така едно психологическо ниво, където мислех, че ще има хубава реакция и трябва да се вземе някакъв процент дори на такъв свинг. Отделно това ниво тук ми харесва, защото имаме още конфлуенс, имаме нашите специалния волум профил, има point and figure, нали, това е доста огромна зона, но определено е зона, която ще има някаква реакция. Дали ще е в горната част или долната, не знам, тук вече трябва да гледаме малките свещи. Да, там имаме HBD модела. Общо взето, ние сме в средната зона между Bearish Continuation и Bullish Retracement. Тук трябва да играем в двете посоки. По принцип ние сега ще си хеджираме позициите. Няма да върви линейно, подготвяме се за фалшиви избухвания и за всеки видове bearish и bullish капани, особено след шатдауна и липсата на макроданни, така че Това е, все пак това искам да отбележа, че седмичния ръкап тук очакваме, казваме какво очакваме да се случи не толкова от към трейд гледна точка, ами на седмично ниво. Какво очакваме тази седмица да се случи и което в случая искаме да се позиционираме, може да е хубаво ниво за свинг, за някои, особено за някои аутове, като Ethereum и Solana. Защото ако наистина на биткоина намери тук някакъв съпорт, може да има много хубаво релив рали. Но всичко зависи от него. Може да е рейндж седмица, може и да е хубаво ниво за свинг. Ще апдейтнеме, предполагам, след сряда, след новините и когато има малко повече свещи. свещите ще покажат, така че аз мисля това да е за момента. Sounds good. Еми, супер. Може да сканирате QR кода и да влезете в нашия Discord за да stay connected with us. До следващия път. Чао, чао.